Оплети ли са? Да. Стой мирно, не дей мърдай, дай да го оправи мама. Айде. Айде, хващай риба сега. Другата ръка, мами. Да, тук. Айде. А. Плува. Плува ли? Да. Няма да плашим рибата, не се бой. Айде, тихо мълча. Ей, Бако, тук патам риба. Ти ли фащаш? Да. Бъде още място и за един. Има там, иди, маме. Айде. Ма полека? До красанчето там, дете. Полека, мама. Айде. Така. Иди още малко. Така. Айде, хващайте сега, брат и сестра риби. Полека, Тошко. Динка. Ева как? Видя ли? Да. Не може да те оставяш, ще влезеш в кълта и ще влезеш вътре. Видя ли, отиде чак там. Само полека да не му ударите. Няма. Мамо, ще се на нея да намериш, но... Не, мери. Виж мене, ама стой върху. Иначе рибата няма да дойде. Ти я изтървиш. Полека, магаре. Грешна ли са? Полека, хващаш кукичката и я хвърляш. Да. Така? Ама не ги има мокри. Стана целия риба. Тук е кална. Мамо, ей там. Ама мама не остана рибата да се връща. Тя е малка, мамо, с нея ли се сравняваш ти? Аз си фана по-малка риба, май. Виж, да качи се.